Не! Не! Защо? Защо? Здравейте всички, аз съм SkyManBG и днес отново се намираме в The Hyrule Wargame, играта, в която имаме две неща и трябва да изберем това, което е било по-търсено през 2017 година. Така, искам да си бия скапания хайскор, искам да си бия топ рекорда. Това беше малко. Окей, помна. Сега искам да цъкна малко, ма може да е 100. Холи! Холи! Какво беше това? 800 000. Това очаква се нещата, дайте от 8 000 сърча да ги знам какви са. Така. О, по-малко. Милион и половина, ама пак е по-малко. Макдоналдс повече естествено, 13 милиона сърча. Надолу. Деня на майката е по-търсен. Окей. По-малко, добре. Apple Watch, естествено, че е по-търсен Apple Watch. Всички продукти на Apple имат страшно много сърчове. Така, второ 74 000. Така... То спорт не е в топа. Така. Япония е по-търсена, най-малкото е туристическа дестинация. 27 000. Естествено, след 27 000 веднага Вин Дизел. Ако това беше iPhone 6S, примерно, щеше да има много повече търсения. Обаче тук Samsung напредаде. Чудих се дали Samsung няма да е лош избор. Но... Не да знам, повярвах. 2017-та бе, човек, 2017-та. Не 2007-ма. Как мога да набия толкова много на Wii Sport? What? А, ръгби... Като човек, който не е от Америка, постоянно бъркам ръгби и американски футбол. И това ми е, може би, проблема. Затова цъкнах повече, защото примерно Super Bowl е много по-търсено. Така. Мехико. Човешките права, съжалявам. Съжалявам, няма права. Заради това нещо Тесла имат Тесла Модел 3. Защото Jaguar им забраниха да пишат Модел E. И трябваше да е 3. Така... Не го познавам този човек. Burger King има два пъти по-малко сърча от McDonald's, между другото. Това е интересно. Окей. Това изглежда като готино място да отидеш на туризъм и затова се зачудих първо. По-малко. What the hell, brother? Пак 12 е добре, 12 е добре. Правя някакви добри резултати, обаче проблема е, че гоним 30. Това е много. Добре. Повярвах на китайците. Изправо. Водно поло по-малко. Към... Вижте, тие имат милиони половина, а ние от Тексас имаха 800 000. Това ми е проблема с американските отбори. Kites King. Това за първи път го чувам даже. Добре, 1000! Аз имам повече от 1000, сигурно. Тук не знам, що отидах към Lower, даже след като... Окей. Повече заради малките момченца, които са чики бойци.
Така. Това не изглежда много известно. Ким Кардашиан, братле, естествено. Ким Кардашиан има повече сърчове от Бъргър Кинг. Искам това да се замислите за него. Така. WWE е повече. В смисъл, в Америка кетч е много голям. Джордан. 100% е много повече от тия сърчове са били за обувките, отколкото за Йордания, братле. За какво служи ли тук снимка на Йордания? Опитват се да набъгнат. От Йордания никой не е търсил толкова много. Така. Справям се добре. Справям се доста добре в момента. Трябва да внимавам и трябва да цъкам умно. Това беше повече, ама... Флейтата е по-малко. Twitch естествено, че е повече, защото трябва да влезеш в сайта. Волейбола е надолу. Джон Сина. Братле, Джон Сина. Джимката не може да се класира за Джон Сина. Ето тука. Ето тука. Това е проблем. Защото много хора, нали, си кажат кой ще търси тригонометрия. Обаче в следващия момент това е прекалено малък резултат. Yes! Yes, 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 yes. Аз сяде. Сега това е някакво тъпо предаване, ама... Не! Не! Защо? Защо? Дори не мога да се зарадвам, че съм направил 27. Защото... Много мислих и си викам, това е някакво тъпо предаване, нали, не съм го чувал, хората не го знаят. Обаче, баси, трябваше да рискувам. Виждате, който рискува печели, който не рискува, не печели. Толкова близо да си мина рекорда. Братле, тъжен съм хора. Погба трябва да има... Не ми пука, последно. Правим последен опит да направя нещо хубаво. Така. Колизеума трябва да има повече. Не, отказвам се да се занимавам с глупости. Хората търсят грешни неща. Не съм аз проблема с хората, че търсят грешни неща. Хора, благодаря, че гледахте това видео. Оставяме с последна гледка от тази готина котка. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, посетете в Instagram, двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми, както и линка за профила ми в TikTok. Мерси и бай-бай!